Здравейте, дами и господа! Аз съм очарователната Емилия, дъщеря на тези двама красавци. Също така майка на тази красавица. Ние се разхождаме в Борисовата градина и окупирах влога на тати, тъй като смятам и аз да започна влог и искам да разбера от вас какво харесвате от влоговете на баща ми. Дали е това, че пътува, дали е това, че говори глупости, което не бих могла да направя, но мога да се опитам, разбира се. Дали е различните му теории за живота, защото и на мен ми се отдава да говоря за живота, без много да го разбирам, но все пак да говоря никога не пречи. И така, не знам, кажете, дайте палец нагоре и се абонирайте. Колкото чукнете.